3 признака, че не се обличаш с любов. Първо, купуваш си неща за после, за повод, за когато отслабна, за когато нещо се промени. Любовта не се отлага. Затова се облечи така, сякаш уважаваш и обичаш себе си днес, а не когато нещо се промени. Второ, носиш широки тъмни дрехи, които те прикриват, но не изразяват теб. Облеклото не е щит, то е език. Начин да изразим себе си чрез дрехите. Трето, гледаш се в огледалото и търсиш всичко, което не ти е наред, но не се фокусираш върху това, което ти стои добре. Това не е грижа за теб. Любовта изисква да си позволиш да се харесваш и да се приемаш. Как да започнеш да се обличаш с любов още днес? Обличи нещо, което ще ти носи радост и което ще те накара да се усмихваш, дори да не е особено подходящо. Задължително си кажи комплимент на глас и не се питай какво ли ще си кажат другите, дали дрехата е достатъчно хубава. Запитай се: аз как се чувствам днес и как се чувствам в тази дреха. И за финал, никога не чакай да се промениш, за да се обличаш по определен начин. Направи го наобратно. Обличай се по начин, по който би искала да се чувстваш, ако всичките ти мечти вече са се сбъднали, ако си постигнала своите резултати и си отслабнала. Защото в крайна сметка привличаме това, което излъчваме. Напишете в коментарите вие как си избирате дрехите, дали се съобразявате с настроенията си или в конкретната ситуация как изглежда тялото ви, как се чувствате. Ще ми бъде любопитно да разбера как е при вас тази тема.